Здравейте и дошли в 100% будни. Скъпи дами, честит 8 март, макар и със закъснението един ден. Ето, заповядайте, скъпа колежка. Това за мен ли е било? Да, не е истински рязан цвят, но пък е хартияно хубаво цвете, да те уважа. Благодаря, Стефане. Моля. Честит 8 март и от мен, мили жени. Надявам се Стефан да ми подарява и живи цветя всеки ден, не само, както се казва, на 8 март или ден след 8 март. Благодаря, наистина е красиво. Аз пък искам жените да са вещици, не само на Хелоуин. Всеки ден, еми да. Защо пък вещици, знаеш ли? Какво всъщност е вещица? Да, знам. Коренът на думата вещ всъщност има смисъл на знаеш, компетентен. Вещица произлиза от думата веща. Тоест, знаеща и можеща. Знаеш ли го това? Да, знаеш. Добре, ти но за е това го казваш. Вещира. Много ти благодаря за това разяснение, но всъщност повече за думите или как с думите да създадем светове след малко. Вижте какво сме ви подготвили за днес. Днес в 100% будни ще видите. Красива и чиста кожа за абитуренския бал или как да преборим досадното акне. Вещи в занаята или как се става киносценарист. Петя на моята Петя. Да си припомним Петя Дубарова. Саймън Филип от група Тото пред камерата на 100% будни. Как новата песен Душа на Вика завладява класациите. Като говорим за значение на думи и празник, знаете, че всъщност женския празник е трябвало да бъде на 6 март, но тия 15 минути съм готова, са се проточили чак до 8 март. Това вече си е вид, честно казвам. Добре, пошегувах се, но хубаво, вица си е вид. В края на краищата има и причина да се шегуваме, и не само, а трябва ли и да се притесняваме. Знаете защо? От вчера в страната има едно леко така извънредно вече положение. Вече има 4 установени случая на COVID-19 в България. Да. Със сигурност сте изслушали абсолютно всички новини. Минали сте през всички медии, сайтове и така нататък и със сигурност сте много запознати какво се случва към момента. Нашият апел, моят и на Стефан, е наистина не бързайте да тръгвате към болницата или към личният си лекар при препълнените коридори с пациенти, защото наистина трябва да имаме самосъзнанието да пазим другия в такива моменти. Защото от сутринта има случай на човек, който се е завърнал от Милано с развяващ се билет пред болницата, която е отрупана с хора, нали, молейки да го прегледат. Няма смисъл в такъв момент наистина. Могат да ви дадат съвет по телефона. Достатъчно са съветите навсякъде, вече ги чухте, няма да повтаряме какво се случва, само не изпадайте в паника, ако не се налага, не излизайте. Това е най-лесното, което можем да препоръчаме ние с Мария. 100% будни продължава. Сега ще си говорим за една тема, която със сигурност вълнува много от 12-класниците. Ще си говорим за абитуренските балове, по-скоро как да изглеждаш добре, да си безупречен, така как да се справиш с проблеми наистина. Защото днес ще ви помогнем да разрешите един от тях – акнето. И той не е малък. Абитуренският бал е не само празник на щастието от успешното завършване на средно образование, но и на младостта. Наред с безупречния туалет е добре да се погрижите и за кожата, за всеки по-специален момент, за да може визията ви да е по-впечатляваща и безупречна. Тази грижа е по-наложителна, ако живеете в по-голям град. Големите градове си имат своите предимства и недостатъци. По отношение на кожата обаче, минусите надделяват. Затова и кожата се нуждае от специални грижи и допълнително внимание. Добре е да се погрижите за нея, като започнете с нанасянето на подходящи продукти и маски най-малко месец преди събитието. Така от една страна се застраховате, че няма да оставите всичко за последния момент и да се изнервите от неизбежния въпрос дали ще изглеждате достатъчно добре в най-важната вечер в живота ви. Затова сме се погрижили с съветите на нашия гост в студиото. Знаеш ли, Мария, че абитуренския бал е по-важен дори от сватбата? Защото абитуренския бал имаш само един път на сватба. Точно така. Да, имам един познат, дето направи вече поне 3. Така че и това е темата ни днес. Как да се справим с акнетичната кожа? Особено преди бала. Напълно съм съгласна с Стефан Щерев. Не трябва да се чака последния момент, сега вече сериозно, а да се вземат мерки по-утрано. Препоръчително е в следващите 2-3 месеца да се направи план за ефективно лечение с медикаменти, апаратура също така, за да има резултат точно когато трябва. Точно когато трябва. И тъй като слънцето влошава акнето, с затоплянето, състоянието на тези кожи, акнетичните се усложнява. Повече за тези и други проблеми ще научим от нашия гост, доцент доктор Весела Райкова, дерматолог и преподавател в Медицинския университет. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре дошли. Радостно да съм с вас.
Ние също се радваме, че сега ще помогнете на доста абитуриенти, които трескаво чакат датата, която уша май месец, уша далече, обаче всъщност въобще не е чак толкова далече. Кажете какво първо причинява акнето, ако може така накратичко да кажете важното. Акнето е едно хронично състояние, при което има засягане и възпаление на костно-мастния фоликул. Това състояние се предизвиква от хормонални стимули и затова акнето най-често се среща в тинейджърската възраст, но не единствено и само. Все по-често наблюдаваме хора, които са извън тинейджърската възраст и проявяват акне, и причината за това е приема на антибиотици, неправомерно или пък неправилно функциониране на различни жлези в нашето тяло. А това означава ли, че така един абитуриент, защото сме се фокусирали сега върху тях, искаме да ги поласкаем, да говорим само за тях, трябва да си направи специални хормонални изследвания, за да се види какво е състоянието и тогава да се предприемат съответните стъпки? Това, което е задължително да се направи, е да се препоръча хранителен режим, да се прегледа човека от дерматолог, а вече оттам нататък въз основа на това, което се установи, ние да решим дали ще се прави допълнително консултация с акушер-гинеколог, с андролог или с козметик, освен дерматология. Така, значи съвкупно трябва да се действа. Да. Холистично. Холистично. Значи режим в храненето, внимание към разни други неща, които се случват. Сега, аз помня по мое време, че акнето се лекуваше абсолютно, как да кажа, дърварски. С едни кремове, то бяха едни мазеници, някой ги болеше, защото бабешки спирт. Методи се прилагаха. Какви са днес иновативните методи за лечение? Все повече в практиката се налагат апаратните процедури, които могат да окажат въздействие на различни етапи от развитието на акнето. Апаратни имате предвид под лазери, така ли? Лазерни процедури, да, но не единствено и само лазери. Това, което трябва да се знае, че акнето, за да се развие, има няколко етапа. Активност на мастната жлеза, запушване на канала, през който жлезата изкарва своя секрет на повърхността на кожата, и въвличането на един бактерий, кутибактериум акнес, който води допълнително до възпаление. Процесите, които могат да бъдат въздействани, са активността на жлезата, отваряне на канала, въздействие върху микроорганизма, потискане на възпалението, и това става чрез апаратни процедури. Имаме апарати, които могат да потушат възпалителния процес, има такива, които да работят върху червенината, която се получава. Да. Има други апарати, които да въздействат върху самия микроорганизъм, а вече когато е на лице сериозен процес, се налага и допълнителна терапия, която ще бъде през устата. Но не се... Медикаментоз. Медикаментозно. Не се изключват кремове, не се изключва специална козметика, която въздейства допълнително. Не, напротив, ние винаги работиме съвкупно, заедно с козметиците, за да може да има тотално обгрижване на кожата. Важно е да се знае, че кожата трябва да се почиства и сутрин, и вечер. Да. Има се специфични продукти, не бива кожата да се пресушава. Това е един от най-сериозните проблеми, които възникват при хората, които са на терапия с акне, защото обикновено под въздействие на продуктите, които се използват, кожата става свръх суха. А когато тя е суха, жлезата получава сигнал не работиш добре и на фона на нейната свръхактивност започва още повече да функционира. Само да се върнем към храненето, защото вие сама казахте, че се набляга върху храненето. Когато ви попитах дали трябва да се правят хормонални изследвания, вие по-скоро наблегнахте върху храненето. Какви храни трябва да се изключат? Чоколада е ясен. Оттам нататък. От кога е ясен? О, значи, сега ще потвърди. Да, категорично трябва да се изключи шоколад, трябва да се изключат и всичките бързо разграждащи се въглехидрати. Тоест пасти, торти, кремчета. Бухти, марципани. Тутманици. Колкото и да не ни се иска, има голямо значение начина, по който въглехидратния продукт се възприема от нашето тяло. Да, обаче не трябва да ограничаваме хората за всичко. Друго нещо, което трябва да се има предвид, са млечните продукти. Mm-hmm. Желателно и те да бъдат изключени от хранителния режим на хората с акне. Да кажем, но сега подходящ период, защото са пости. Нещо, което пък може да им помогне. Консумирането на много зелени продукти, салати, консумирането на магданоз, приема на сурови орехи, приема на риби, само допълнително ще доведе до подобрение на състоянието. Интересно е, че все повече в науката навлиза идеята за това, че трябва да се правят тестове за хранителна интолерантност. Т.е. да разбереме към какви вещества, поемани чрез храната или чрез различни напитки, а реално може
организма ни да реагира по-бурно. Защото клетките не живеят сами за себе си, те живеят в една специфична среда. И когато тази среда не е здравата среда, всъщност ние повлияваме още по-негативно върху процеса. Ето защо е препоръчително да се направят такива тестове за хранителна интолерантност. Това е много хубаво нещо. Ти правила ли си с такъв тест? Не съм си правила. Знаеш ли колко пъти съм си мислила, че трябва да си направя? Явно е важно. А на всичко горе това не повлиява само единствено хората, които са с акне. Има и други кожни състояния, които могат да се подобрят, а не единствено и кожните. Знаете ли обаче на мен какво ме обърква в цялата тази схема? Ние дори сами с Стефан в началото казахме, че времето, когато започне да се затопля, слънцето става все по-активно, тогава проблемите с акнето стават по-големи. Само част това, което съм чувала, че ако се отиде на море в топлите месеци, това помага акнето да се изчисти от кожата ни. Кое от двете е вярно, не мога да разбера. Доказано е вече научно, че ултравиолетовите лъчи влошават качеството на акнето, така че хората, които са с подобен проблем, категорично не се подобряват. Много хора смятат, че когато отидат на солариум, точно защото се получава ултравиолет, се пресушава кожата и така наречените гнойни колекции и пъпки спират да се появяват. Това е временно явление в рамките на няколко дена, след което нещата значително се влошават. Така че вече се знае, че слънцезащитата е част... А комбинацията солена вода, слънце, тя не помага ли повече? Категорично не. Значи солената вода, според мен, изсушава още кожата. Значи развенчава много този мит, че солената вода помага на акнето. Да, развенчава много, защото солената вода води до изличане на вода от самите клетки. Те стават още по-сухи, което влошава състоянието на кожата. Което кара пък железата да произвежда още и още, за да омазняваш. То като точно в автомобила. Като не върви нещо, трябва да сипеш обикновено. Хубаво. Какво препоръчвате да правим вкъщи или поне малко да подобрим състоянието си? Има ли такива бабини илачи, както се казва, които да са ефективни днес? Аз не разчитам на бабините илачи. Моя съвет е, тъй като акнето може да бъде в различна степен активно, да се отиде на консултация при дерматолог. И вече въз основа на това какво дерматолога препоръча, да се подберат процедури. Дали ще бъдат само домашно използвани козметични продукти или ще се наложи освен козметиката в клинични условия да се почиства кожата поне веднъж до два пъти месечно, да се използват различни хидратиращи вещества или да се премина към терапия с лазерни процедури, вече е решение въз основа на клиничната картина на пациента. Само да попитам нещо, което е много важно. Ние добре си говорим за абитуриентските балове, но този период от сега, от момента, в който си говорим, до, да речем, май месец, ще стигне ли, за да се изчисти и да се подобри състоянието? Акнето е хронично състояние и не може да очакваме ние в рамките на две седмици или един месец да го подобриме драстично. Но категорично може да подобриме състоянието на кожата, така че наистина в момента е времето, когато може тези, които искат за май месец да са готови, да започнат да правят нещо. Почистването на кожата сутрин и вечер, посещението на козметик веднъж в месеца. Определено правилно. Категорично подобрява, а оттам нататък бихме могли да речеме да се приложи карбонов пилинг, който е нещо, което се използва за свиване на порите, намаляване активността на жлезата, убиване на кутибактериум акнес, засияване на кожата. Процедура, която се прави веднъж в месеца и в рамките на 2 до 3 сеанса, кожата значително карбонов пилинг засиява. Добре. И още нещо, трябва ли преди грим да се знае нещо специфично? Някакъв продукт, който се нанася точно преди да се сложи така тежкият вечерен грим за въпросната вечер? Повечето от тинейджерите използват грима и през деня, не само вечерта, така че винаги се слагат първо почистващите продукти, активните съставки, слънцезащитата и едва тогава се нанася грима. Ако се налага слънцезащитата да бъде подновена, то вече има продукти, които са пръскащи се, не се изисква човек да докосва лицето си и така може да се активира отново защитата на кожата. Ние в момента сме в ситуация, в която грипната ваканция ни дава възможност да стоим малко повече вкъщи и да се заемем именно с част от тези проблеми, ако имаме, разбира се, такива, и да обърнем внимание на себе си, както и да си наваксаме материала в училище. Така че учете, не стоите само пред компютрите и пред девайсите. Да, никакви такива телефони и таблети, само защото Чичо, ще дойде. Стефан и Леля Мария казаха. Ще дойде.
после матура и ще има жална ви майка. Прав е напълно, обаче, внимайте. Скъпи абитуриенти, наистина много се надяваме да сме ви били полезни. Време е да изпратим нашия гост. Благодарим така, на вас. А ние продължаваме с една чисто нова тема. Така, често, когато човек се чуди с какво да се занимава, къде да започне работа или да учи, ето едно предложение от нас. Как се става киносценарист? Така. Повече за това ще разберем от нашия гост. Преди да ви кажем обаче кой е той, ще видим отказ от един негов филм. Вие на хотела ме оставете, аз оттам ще се оправя. Какво? Не си ли виждал гола жена? Връщам те в училище. И да ме върнеш, аз пак ще отида, такво? Ей, макли, ей! Вече аз сама съм си го избрала това, защото ме кефи и ми плащат пари, ми плащат. Законите ние ги пишем. Ние сме Господ. Да, държава. Сърдечен хирург. Днес ми е последната операция в България. От вторник започвам работа в Хамбург. Значи емигрират? Това вече не е емиграция, а евакуация. Вие ли сте се обадили за такси на моста? Писна ми, искам да приключа. Кажи бе, за какво ще скачаш? Абе, ти да не караш френска кола. Искаш ли ефтини хубави обувки, а? Мога дори да. От гробища ги взема. Един приятел ми ги носи. Как така от гробища? На мъртвите не им трябват чупици, на живите им трябват. Свещеник, вече карам такси. А, позволено ли? Библията нищо не казва за това. Тогава не е имало таксите. Къде беше той, когато дъщерите ни станаха проститутки, а синовете ни престъпници? Не богохулствайте! Бог отдавна напусна тая страна. Барабар с една трета от населението. Ние го изгоним. Ей, затова си на това да рече сега. Посоката, брат си, посоката. Може и България така да се спаси с ново сърце. Няма шанс. Спасяват се болни хора, не трупове. Има. Просто трябва да се намери точно сърце. Повече за това, възможно ли е да станеш сценарист, киносценарист в България? Какви са стъпките и какъв е въобще подходът към тая професия, ще разберем от нашия гост. При нас вече един от новите млади и много високо ценени кинотворци в България, сценаристът Симеон Венциславов, виновник за реализацията на филми като Посоки, Ага, В кръг. Ага. Ако не, ако трябва да поправя. Ага. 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 Хубаво е да има така игра на думи, защото винаги човек се закача за такива неща. И ето започва вече първият конфликт, откъдето всъщност и драматургията става. Как се започва писането на един сценарий? Фейдин. Обикновено. Това е, не знам, български обикновено го правят като оттъмнение. Оттъмнение. Фейдин. Така започва чисто технически. Шегувам се, разбира се. Един сценарий започва по различен начин. Много зависи откъде тръгвате. Вим Вендерс, примерно, мой така любим режисьор, той казва, че от една снимка може да направи сценарий веднага, независимо каква е снимката. Мисля, че Луди Алън прави почти същите неща и ги прави по добър начин. Една ситуация като нашата, от един малък спор, например. Може да се зароди филм. За едно име може да се зароди цял филм. Вики Кристина Барселона, знаеш как е създаден? Как от такава ситуация? Не, ситуацията е много проста. Ситуацията е, че град Барселона му казва, искам да направите филм за нас. И той казва, Вики Кристина Барселона. И ето ви една пълнокръвна история, която гледаме с други любов. Филми и хора имат нужда от проучвания с години. Зависи с какво си, към каква тема си подходил, зависи как ще се реализира. А при теб как се случи? Първият филм, за който направи сценарий? Първият филм, всъщност аз започнах да работя по Ага, тогава се казваше Нанук. Още докато бях във филмовата академия, само че той отне повече време за реализацията, тъй като чисто постановъчно е по-сложен. Личи си, да. Снимане на няколко хиляди километра от България. И междувременно започнахме работа с Стефан Комадарев по Посоки, така че с Посоки... А ти си движил паралелно и двата сценария ли? Да, като ние бяхме стъпка напред с Ага тогава и спечелихме една награда в Кан. Тя се връчва в Кан паралелно с фестивала за най-добър сценарий от Централна Източна Европа по една програма, една полска програма Скриптис. И оттам всъщност се свързах с Стефан Командарев, започнахме работа по Посоки. Посоки отне много по-малко време за реализация, защото е по-лесен постановъчно. И той излезе всъщност по-рано. Така че за мен премиерно Посоки е по различен начин се движат. Премиерно излезе пръв, но първият сценарий, който започнах да работя след академията, даже докато бях още в академията, последна година е Ага и той се появи година по-късно. Стефан Командарев ни беше на гости в студиото миналия сезон. Говорихме точно за този филм, доколкото си спомняш. И така говорихме доколко
живота, истински около него, вдъхновява правенето на филм? Как е при теб? Всичко може да вдъхнови. Мен ме вдъхновяват емоциите, чувства, после намираш, как да кажа, действието за тях. Много повече може да ме вдъхнови темата. А намериш ли темата, аз смятам, че трябва да разкажеш по възможно най-простичкия начин. Най-сложните неща всъщност са най-просто разказаните неща. Най-добрите филми, които съм гледал, те са филми, които в същината си, в ядрото си, те са много простички. Но същевременно разказват една глобална тема в контекста на местната култура, да кажем. Добре, моля те, кажи Зага, защото виждаме кадри. Аз обожавам този филм. Стъпил ли е върху някаква реална история? Ага, абсолютно, абсолютна фикция. Тези хора не живеят по този начин вече. Това е смесица от различни северни култури. Целият филм е измислица, художествена измислица. Но той звучи, според мен, той звучи истинно и звучи актуално навсякъде, защото разказва една много проста история за една емоция, която е разпознаваема навсякъде. Отношението в семейството, деца, родители. Тя е изключително изчистена на фона, да, именно, на която е направена. Тя за това се разказва и на това място, защото севера, това бяло снежно поле, то подчертава, то е метафора на тези отношения, изгубените. Също така, мисля, че този сблъсък старо-ново, родители, деца, това е познато на всяка посвета, затова се разпознава на всяка посвета. На всяка култура, да, разпознаваме така, тези неща. Така че той е толкова български филм, колкото всякакъв. Той е якутски, той е холандски, бразилски, навсякъде може да бъде разпознат. Доколко сценарият, който пишеш ти, се съобразява с исканията, желанията на режисьора? Доколко работите в екип? Режисьора винаги е водещ в киното. Относно реплики имам предвид. Относно как ще тръгне историята, диалога. Диалога е най-сложното нещо, да, за правене. И там един добър актьор мисля, че може да допринесе изключително много за развитието на диалога. Аз харесвам режисьори и това според мен е много, много хубаво, които дават свобода на актьора да интерпретира диалога, защото понякога в повечето случаи не знам кой ще изиграе тази роля, която е писана. Едни думи в устата на един човек звучат добре, в устата на друг не звучат въобще. Така че смисъла, който предава диалога, трябва да се запази. Но интерпретацията на диалога, колкото по-свободна е, толкова до по-добро съвършенство може да се стигне. Иначе режисьора в киното е водещ. Това се оказа много финна работа всъщност. Ами, аз имам такъв случай с твоя колега Марин Дамянов, който след премиерата на един филм просто ми каза: ти си ме дописал, можеш спокойно да се напишеш като сценарист. А според мен това няма нищо лошо. Даже на просто. А обратни случаи, имал ли си? Обратни случаи. Обратни, в които наистина чуваш реплики, които си написал, представил си ги по един начин, те са звучали в главата ти. Изведнъж на екрана съвсем друга ситуация. Като ги чуеш съвсем друга ситуация, да. Да, да, но не в лошия смисъл. Няма си разочарование. Не, за разочарование не е то. Няма място в някакъв момент за разочарование. Сценария и моята работа свършва там, където започва работата на режисьора и работата и филма. Сценария, най-добрите сценарии са тези, които са изхвърлени, изгорени, защото те са реализирани. Да кажем, нали, освен наистина лошите, които просто са изхвърлени заради ниско качество. Но реализирани сценарии, това е неговия смисъл. Сценария не е нещо, което ще си купите в книжарницата, много рядко се издават. Той е скучен за четене, с много малко прилагателни действия само. Така че това е медиатор. А колко време ти отнема да го напишеш? Горе-долу или това, което си правил? Много зависи, от не 4 години, от първата идея до реализацията. Това е проблема понякога при писането на сценарии, че трябва да запазиш енергията и интереса към дадена тема дълго период от време. Абсолютно, също време ти се случва толкова много други неща, че... Да, но аз работя по 6 нови проекта, така че някак си, за да разнообразявам с работа, разнообразявам си работата с работа и така минавам от проект в проект, което е и рисково. Писането на сценарии занаят ли е? В този смисъл занаят краде ли се? Занаят е. Аз не вярвам във вдъхновението. Никога не ми се е случвало да получи някакво вдъхновение. Така, изведнъж една светлина влиза в стаята, озаряваме и аз започвам да пиша. Писането на сценарии, сядаш и се бориш. Това е по-скоро бокс. Тоест има си правила, така ли искаш да кажеш? Има и правила и по-скоро е работа, която е... Тя е спорт. Това е бокс. Значи ти излизаш на ринга срещу една бяла страница и трябва да я пребориш, нали, така да, за да си доволен накрая. Тоест ако аз дойда на твой уркшоп, да речем, за писане на сценарии, може и нещо да се случи.
и да започна и аз да пиша сценарии. Може да научиш как се прави. Може да се на случи... курс да се научи някой да нищо пише... Нищо не може да се научи на курс. Както не вярвам, че нещо може да се научи в университета за 4 години. Мисля, то може, но може да се научи базата. Базата, оттам да. Нататък практиката е най-добрият учител. Има много... Аз последните години, от 6 години завърших академията и се занимавам... семестриално завърших при 6 години и се занимавам професионално. Срещнах много, много добри професионалисти, които никога не са учили това нещо никъде. И същевременно са добри. Са мълки хора и така нататък, но курса, който ще се проведе в Бояна, той е интензивен, което е хубаво. 7 седмици се случва всеки ден, от понеделник до петък и там ще учим базовите неща. Нещата, които ще се повтарят, за да може курсистите да навлязат в смисъла на драматургията, в смисъла на разказването на истории, по принцип, което то не се е променило много последните няколко хиляди години. То си е в сърцевината. Казва, най-голямата история и книга, запазена през вековете, е все още Библията. Да. Вътре е пълно с сюжети, къде е архетипни, къде е разпознаваеми. Оттам имам предвид колко от древните теми ще разгледате днес. Явно любовта, семейство, това са неща, които припознаваме всички. Или ще говорите за жанрово кино. Аз си мисля, че не винаги съм вярвал в това, че най-добрият учител е този, който прави връзката между събитията, между информацията по-скоро, а не този, който предава информацията. Същото и с работата с курсистите. Миналата година поне протече така. Някой идва с тема, която иска да разкаже. Опитвам се да му помогна да намери ключа да разкаже точно тази тема, не да се опитвам да го убеждавам да разкаже нещо различно. И това е по-правилно. Затова миналата година излязах някои сценарии, които са в космоса. Два се случват в космоса. Според мен над 100 милиона бюджет. Нали? Други се случват в Англия, в Америка и така нататък. Това беше техния избор. В рамките на техния избор решихме да им помогна да направят това, което искат. И докато го правят, за да се научат кое функционира по-добре в един филм и кое не. Работата е там, че накрая, когато дойдоха въпросите, са те сценарии, какво ще ги правим. Точно това ще да питам. И аз казах, може би трябваше това първоначално да го помислите по-добре, защото един български сценарист, даже не сценарист, да кажем, курсист, с сценарий, който на хартия изглежда 100 милиона долара, много трудно можеш да пробие. Така, усетих, че има и тая фантазия, че много лесно отиваш в Холивуд, продаваш си сценария, те го купуват веднага. Ти си единственият там и твой сценарий е най-гениален. Да. А може би това е нормално все пак? Ами сигурно е нормално. Аз един мой приятел, гръцки сценарист, от него запомних една страхотна реплика. Той каза, че когато пиша първия драфт на сценария, пиша с мисълта, че съм най-великият сценарист на света. Когато почна да редактирам, с най-голямата смиреност и се слушам в съветите на всички останали. И във всеки глас, който дава. И вече избираш кое ти върши работа и кое. Но е много важно, когато работиш, да си с усещането, че можеш да се справиш, иначе това е нещо, което може да те завладее и да те убие. А ако излезе перличка от тези курсове, които правите, човек, който виждате, че има огромен потенциал, взимате ли си го при себе си? Сега от предходния курс има няколко човека, които според мен имат потенциал и аз с каквото мога и с познанства се опитвам да помагам. Какво може да се изрази тази помощ? Най-вече трябва да тръгне от тях, те да продължат след курса да са активни. Т.е. да не свърши там в курса, да продължат да пишат. Да излиза с нови неща. Ние сме в контакт с курсистите от миналата година. Те ми изпращат неща за четене. Да. И съответно тези неща, ако сметнат, че са достатъчно добри, мога да ги свържа с продуцент, режисьор и така. Така че не трябва нещата да остават до там. Имам възможност, но всичко трябва да идва от другата страна. Трябва да има инициатива. Защото курсът е основен. Курсът е за кино. За кино, да. Киносценарии, за телевизионни сценарии. Бояна, следващата седмица ли започва? На 23 март. 23 март, края на месеца почти. Да. Има ли още места? Или всичко е запълнено? Нямам никаква представа. Филмфорч се грижат за това нещо. Който иска да кандидатства, трябва да изпрати една страница на английски. Забравих да кажа, курса се провежда на английски. Писането също е на английски език. А защо? Какво налага това? Това също е решение на Филмфорч. Освен това, киното е най-универсалното изкуство, според мен. Да. И там е хубаво да имаш тези умения, за да можеш, особено в днешно време,
Постоянно се правят все повече и повече копродукции. Това е възможност за работа и в чужбина. Аз също последно време получавам някакви предложения за работа в чужбина и смятам, че е добра идея. Аз мисля, че е много добра идея, ще ти кажа защо. Когато знаеш английски, колкото и добре да го знаеш, това е в крайна краща не е майчиният език. И знаеш ли какво правиш? Mm-hmm. Ти пишеш изключително само с набора от думи, които знаеш. Всъщност те ограничават да бъдеш безкрайно ясен. Да. В това, да, което искаш да кажеш. Освен това, нали, аз няма да правя, моят английски също не е съвършен, няма да правя граматическа редакция. Тоест, не се изисква някакво съвършенство на езика. Не се изисква съвършенство. Освен това, сценария, както казах, той няма много прилагателни и не е нужно да познаваш езика в някакви невероятни детайли и да използваш кой знае колко синоними. Mm-hmm. Напротив, даже бих казал в сценария, това е по-скоро по-добре да не се използва. Там е нужна яснота повече, отколкото някаква метафора. Мисля, метафора трябва да е. Само за финал, мисля, ми е много интересно. Има ли си много труден сценарий, който не можеш да завършиш, който те мъчи през нощта? В момента работя по такъв, до 4 сутринта тази нощ съм работил по него. Лошото е, че крайният срок наближава, но мисля, че намерих някакво решение, някакъв ключ и сега тичам вкъщи, за да пробвам дали този ключ работи. Тичай, успех ти, пожелаваме. Сценаристът Симеон Венциславов беше при нас, сценарист на филмите Ага, Посоки, В кръг. Повече филми ти пожелаваме. И аз ти благодаря. Ти, Мария, знаеш ли, че веднага ми хрумва един сценарий за филм на ужасите. Айде, веднага да започна. Чуй, български филм. Така. Слушай сега. Просто, слушай, видите. Нощ. Али, това е мястото. Хижа в гората, да сме по-конкретни. 38-39 км до най-близкото село. Мрак. Близо тук до София. Слушай, компания сяда на масата. Така. Изведнъж от мазето се чува. Кой забрави алкохола? И тук започва ужасът. Абе, Стефане! Много интересен сюжет. Слушай ли ме внимателно през цялото време? Че не е филм, тази истинска реалност може да бъде. Сега обаче аз предлагам да се върнем в реалността, да пускаме Симеон да си пише сценария. Допустиме, че крайният срок наближава, съгласен съм. Сега си говорихме за това, до сега говорихме как да станеш сценарист. Сега време е да поговорим за един готов филм. Петя, на моята Петя, не е биографичен филм, а е изграден върху връзките и паралелите между две тинейджърки от различно време. Петя Добарова и Петя Монова. Вижте. Вземете ги. Побързайте. Как хубаво е с моите загадъчни вселени. Изпийте с очите си вселените. Родени от стиха ми и от мене. Защото като кръшно главоболие минава моята топла синя вечер. Невинна. Като детско своеволие, аз тръгвам пак към своето далече. Къщата на духовете. Физика на тъганта. На изток от рая. Улица консерв. Къща ще отзвам. Историята на прислужница. Градецът. Аз останах сама. Коя съм аз ли? Аз също съм Петя. Петя на моята Петя, и ако заглавието ви е познато, то е защото от разказ на младата морска поетеса. Сюжетът следва 17-годишната Петя Монова и Петя Добарова, която така, като съпоставя тинейджерските отношения, емоциите, изживяванията в настоящето, в миналото. Режисьор е Александър Косев, сценаристи са Нели Димитрова и Валентина Ангелова. А повече за филм обаче ще научим от неговия продуцент Николай Аурумов. Здравей! Здравей, добре дошъл! Защо точно филм за Петя Добарова, всеки се пита. Този сюжет като че ли беше позабравен, припомням от време на време, че има и толкова изведнъж филм. Всичко започна, когато аз и Нели Димитрова приключихме работа по сериала «Домашен арест» и всъщност седнахме, понеже работихме страхотно като екип, и си казахме, трябва да направим нещо по-сериозно, друго, да вървим напред. И тя каза, Ники, цял живот съм мечтала да направя филм за Петя Добарова. Ти си от Бургас.
отивай и вземи разрешение за този филм. И аз на следващия ден тръгнах към Бургас, срещнах се с Елица Тобарова, сестрата на Петя. Поговорихме, тя не ме познаваше, аз също не я познавах. Предложихме и няколко варианта на сценария, тя хареса един от вариантите, които предложихме. Да. И така започна работа преди повече от 5 години. Ама как така не е биографичен филм? Това, което разбрах. Не искахме да правим епоха, соц, сиво, тягостно. Искахме да представим Петя по начин, по който ние си я представяме. И по начин, по който смятаме, че хората, особено тези, които не я познават, защото, за съжаление, младите хора по-скоро не знаят коя е Петя Добарова. И за да стане достъпно нейното творчество, искахме да го предложим по начин, по който да може да бъде възприят в днешното модерно общество и смятам, че намерихме ключа. Мисля, че сте намерили много хубав ключ с този паралел между Петя Монова и Петя Добарова. Не съм гледал още филма. Обаче на мен това, което виждам, има светлина, има цвят, така че сте избягали наистина от сиготата на... Наистина, той е заснет изцяло в град Бургас, който е изключително красив, не защото е моя град. Просто наистина е красив, море, града е прекрасен и филма, от филма лъха много така енергия и красота. С Елица Добарова каза, че сте говорили. С още кои хора сте така разговаряли преди да започнете да правите филма? Само с Елица. Само с нея? Да. Тя е основният източник? Значи тя е основният източник на желанието ни и на вдъхновението да започнем. В момента, в който тя ни гласува доверие, всичко стартира вече на много сериозни обороти. В групата се включи Валентина Ангелова, другата сценаристка на филма. Тримата започнахме работа по филма, кандидатствахме в Националния филмов център, спечелихме субсидия за развитие, поканихме режисьора Александър Косев, оператора и така започнахме да сформираме творчески екип, да, основното ядро, което създаде този филм. Добре. Загледах се в тези снимки преди малко и ми направи впечатление така, младеща каква е, че тя е такава каквато е била най-вероятно и тогава. Когато аз бях тинейджер, имаше едни вестници, казваше се Средношколско знаме, където се публикуваха едни неща, говореше се за Петя в трето лице, никога не сме чели нищо, то се разпространяваше, как се казва, на фотокопирна машина. Е, имахме представа за Петя каква е била тогава, създавахме си наистина някакви митове около нея. Какво се разкри около личността на Петя? Нещо, което никога не сме знаели. Елица, даде ли ви достъп до някакви нейни записки, тетрадки, може би стихове в оригинал, които никога не сме виждали? Значи, ние не сме търсили отговори на въпроси, които хората си задавали. Единственият, може би, който ние се опитахме по някакъв начин да дадем като отговор, е въпроса защо го е направила. Не даваме еднозначен отговор, но смятам, че всеки от зрителите ще намери своя отговор в контекста на емоцията на филма, защото мисля, че там излиза наяве, но всеки ще си го намери за себе си. Излиза наяве различната истина за всеки. Точно. Най-вероятно. Сега, много интересно, ти най-вероятно слушаше разговора ни с Симеон. Да, начинът, по който се пише сценариите, след това актьора как допълва този сценарий. След като сценарият вече беше готов при вас, как избрахте актьорите, точно хората, които да играят тези роли? Истината е, че за ролята на Петя Добарова еднозначно и от самото начало ние знаехме, че искаме да е Алиса Атанасова. Да. Единственото ни притеснение беше, че понеже много се проточи във времето на проекта... Да не порасне. Да не порасне прекалено много. Да. Дори ни имахме една такава закачка, че аз си бях забранил да се жени и да забременява, защото филма е по-важен. И дори в момента, в който го заснехме, тя каза вече може ли? Казвам да. Разрешено. Да, живота е това от тук и нататък. След това дойде въпроса коя да бъде главната актриса Петя Монова, защото тя наистина трябваше да бъде на 17 и да бъде живо, истинско дете, което да носи тази емоция. И Александра Костова пасна прекрасно на тази роля. Другите двама основни актьора в филма, Албена Павлова и Юлиан Вергов, според мен си дойдоха много естествено в проекта. Да. В цялата симбиоза и комбинация на... Видяхме написана тук на дъската думичката любов. Как любовта се прокрадва в целия този филм? Сега, любовта не е засегната като взаимоотношение между хората. Тя е любов на вселенско ниво, според мен. И е цялостно и просто като усещане за любовта, като чувство и усещане във всеки един от нас.
Ами аз освен да кажа, че стискаме палци да видим този филм на 12-ти, нали така, с него трябваше да се открие София Филм Фест. Сега според ситуацията, най-вероятно и вие ще реагирате. Имам предвид според ситуацията към с момента, коронавирус. Да, към момента нищо не знам, вероятно... Да. Ние всъщност още не сме дойдеш. Информирани, да. Защото се опитвахме да намерим, дойде. Така да получим информация, но все още не се знае, така че рано да говорим за това. Това ли ще му е първото публично голямо показване на филма? Да. Истината е, че планът беше да бъде показан пред бургаска публика. Идеята първоначалната беше за датата 4 декември, когато се навършват 40 години от смъртта на Петя Добарова през 2019. Не успяхме по ред причини да сме готови с крайния вариант на филма. Затова го отложихме за рождения ден на Петя на 25 април, като може би премиерата ще е на 24-ти. Но когато дойде предложението от господин Стефан Китанов да открием София Филм Фест, просто решихме, че тази една единствена прожекция в зала 1 на НДК ще бъде първото представяне на филма, защото това е огромна чест за нас. И... Разбира се, че е огромна чест за всеки филм да открие голям филмов фестивал, особено за тема, която така касае, може би, тези, които познаваме, но дали темата ще отиде и отвъд хора, които не знаят коя е Петя Добарова? Може би това е целта да... Да, смятам, че ще отиде, защото, пак казвам, това е филм за Петя Добарова, без да е филм за Петя Добарова. Тоест, това е един емоционален филм за едни млади хора, които живеят днешно време. Действието се развива 2019 година. И всъщност, това е филм за всички. И за хората, които обичат поезия, и за хората, които се вълнуват от проблемите на младите, и за хората, които по някакъв начин имат носталгия и знаят какво е било преди 40 години. Така че има за всеки по нещо. Успех ви пожелавам от сърце. Се знам наистина как ви трепери душичката преди премиера. Да, може би сме едни от най-тъжните хора в момента в кинообществото. Но... Ама не се знае, може пък естествено премиерата да се премести на нейният рожден ден. Така че... Там, където положения... някой, драги Ники, ще кажа нещо, там, където някои виждат проблем, други виждат възможност. Виж го и ти така. Да, да, абсолютно. Ще не говорим за проблеми в момента. Ники, успех, наистина, ще поженете такъв със сигурност, когато се излучи този филм. С удоволствие ще го гледам. Благодаря и очаквам с нетърпение, наистина, откриването на София Филм Фест. Аз също благодарим за това гостуване. Сега продължаваме заедно напред. Преди около седмица в България гостува една от големите звезди в световната рок сцена, Саймън Филипс. Ето какво каза той пред нашия 100% буден репортер Игор. Един от най-добрите музиканти на планетата, Саймън Филипс от легендарната група Тото, беше отново в България и то като главен герой в проекта Intelligent Music на доктор Милен Врабевски. Световно известният барабанист, освен зад барабаните, застава и като музикален копродуцент заедно с доктор Врабевски. Проектът събра на една сцена Саймън Филипс от Тото, вокала на Рейнбоу Рони Ромеро и Ричард Гризман от Riverhounds. Саймън сподели, че е чувал за България и българската музика още през 70-те години, когато в Съединените щати е слушал изпълненията на Милчо Левиев и неравноделните тактове на нашия фолклор. Саймън дори още помни името на хорото, което е чул – Садовско хоро. Ето и самото интервю. You work with Bulgarian musicians. Работите с български музиканти. Добри ли са? Дали са на световно ниво? Няма значение каква националност е музикантът, стига да свири добре, да има своята цел и да знае какво прави. Винаги е прекрасно и хубаво да работиш с музиканти от различни страни, а момчетата в тази банда вършат прекрасна работа. Името на албума е Life Motion. Какво се крие зад него? О, не аз измислих името, ще трябва да питате Милен за това. Това е в неговия ресор. Има ли нещо скрито в музиката или в текста? Нарекохме го Life Motion, надявам се да има нещо. Аз имам увлечение и любов към българската фолклорна музика от много години. В София съм идвал на концерт с Тото. Не познавах много страната. Внезапно се откри възможност да участвам в проект, който от България. Беше много, много интригуващо. Как ще опишете стила на албума? Рок, прогресив, ню рок? Не бих казал, че е прогресив, а рок, класически. Има моменти от стила на Тото, Journey, Styx, това е прекрасна музика. Не гледам на музиката дали е стара и преди колко години е направена. Ако песента има определен стил, нека бъде в този стил от 70-те, 60-те, 80-те, 90-те. Чувствам се еднакво комфортно да свиря хеви метал и бибоп. Аз съм израснал свирейки джаз. След това, като младеж се посветих много сериозно на рока. Не бях свирил джаз доста дълго време.
Много хора в щатите не слушат такива неща. Те слушат само това, което се пуска по радиото. А на този свят има толкова много музика. Затова нямам никакъв проблем да правя музика в най-разнообразни стилове. Това обогатява музикалната ми култура, тонира нещата, които правя и им добавя аромат. Това, което искам, е песента да бъде направена по най-добрия начин. За мен това е най-важното нещо. Това е четвъртият ви проект с Милен. Да очакваме ли нов албум? Надявам се. Харесва ви да работите с български екип? Прекрасно е да се работи с Милен. Толкова ентусиазиран, страстен към музиката си. Професионалист е, а аз обичам да работя с професионалисти. Обичам изкуството при правенето на музика, което за съжаление е загубено в днешно време. Имаме липса на продуктивност в правенето на албуми. Защото рядко някой има бюджет за албум и може да си позволи 4, 5 или 6 човека да записват по едно и също време в студиото с човек, който знае какво прави. Човек, който да казва, не прави това, направи онова, това е в повече, а как ще стане, ако направиш така? Това чувам, когато ми пращат записи или ги свалям от интернет. Когато пускам отделните канали, баса или каналите на китарите, си казвам, кой го продуцира това? Казвам си, този човек не чува това, което другият свири. Няма го сблъсъкът на хармония, свирят се грешни тонове. Това имам предвид, когато говоря за липса на продуктивност. Тъжното е, че всичко това зависи от бюджета, докато правиш от музиката изкуство. Моята роля като изпълнителен продуцент е да направя така песните, че да бъдат представени по най-добрия начин и аз правя всичко възможно това да бъде така. Негово рок величество Саймън Филипс участва не само като музикант в този проект, а и като ко-продуцент. Ние обаче продължаваме на музикална вълна. От Запад правим завой на Изток. Какво имам предвид? Вижте. А, няма да видим, мига. Аз стоя и гледам и чакам. Тук и аз чакам да видя. Обаче те са вече сега ще ви опиша. Чуйте. Тя е млада. Давай. Тя е млада. Красива, изключително талантлива, певица, смела, решителна. Напуска мегаполис като Москва, където има добре развиваща се музикална кариера в руското музикално трио Диамант, за да покори къде? Публиката в България и какво още едно мъжко сърце. Това е задължително. Ето ги сега тук вече при нас в студиото цялото семейство. Вика е при нас, която е позната на мнозина от един музикален формат. С нея и съпругът и Георги Николов, Жорони, част от популярното стендъп трио и малката Фрея. Държа да подчертая, че името ти е с Ф. Добре дошли при нас. Как сте? Благодарим. Дойдохте малко по-рано. Надявам се Фрея да се чувства добре в телевизията. Да. Тя вече има малко опит, така че и ние предполагаме, че е във форма, нали така, тате? Да. Я кажете как се запознахте сега. Разбрахме, че ти си напуснала Москва, идваш тук, завладяваш му сърцето, но това е кратката история. По-дългата... Или той е твоето. Да, може би, той може би аз завладях вашето сърце, уважаема Ника Куприна. Не, ние запознали с това така елементарна ситуация на море, на Златна пясъци, на Черно море, в България, защото ние имаме семейство в апартамент там и той работал как ентертеймент аниматор и ние запознали се на пляж. Лятно романче, което прерасна в... голяма любов. Ганде любов. Много харесвам думата Ганде. А ти после какво заминаваш си? Аз заминавам, да, първо лято ние правим малко романтика, запознавам се, аз заминавам Москва, още една година живее там. Аз не вярвах, че ще се върне.
в този случай. Контакти. През това време, през тази една година, пишете ли си? Да, в контакти си пише. Беше в скайп, между другото. Беше в скайп, да. Няма контакти, ние на живо общували се. Ние беше възрастни, това беше преди колко? При 9 години. Аз скайп съм го изключил абсолютно. Не мога да повярвам колко така бързо мина времето. Колко казахте, колко години сте заедно? От 9 години започнаха нашите взаимоотношения. Да. От всякакъв тип. Техният романс. Романс. Да. И 7 години официално вече как съпруга. Точно така, да. Да, 7 години. 7 са да. Откакто е. Значи имали сте една година връзка от така разстояние? Имаше 2 години, да. Имаше малко индийски сериал нещата, нали? Обаче... Драми имаше ли? Не може с жена с руска към да няма драма. Всичко има. С баща сибирец си патриархално такова възпитание и възприятие, съвсем нормално е да... Да. Обаче ти си настоятелен, не спираш. Аз застанах пред този голям мъж и казах: моля ви, господин Куприн, нека тази дама бъде част от моя живот, ще я обичам, ще се грижа за нея и му го обещах. И тогава, той машина един път и каза, давам ти. Да, но тогава и ти си вдъхновил, защото кога всяка жена, наколко слаба и нежна, винаги има някаква решителност, кога до нея има голям мъж. С голяма подкрепа. 1,70 м. Той Алпачино е толкова, само ти кажа. Да, защото когато до теб има такъв силен мъж и аз съм тогава открила креле и застанала пред моята баща и казвала: обичам, искам, идвам и тръгвам. И той казва: добре. Смирено, добре. Много хорошо. Ти научи ли руския? О, да, или ти си го знаеш преди това? Не. Първи го научих като така джентълмен, който да може да комуникира с нея. Кажи ми първото стихотворение е любовно, което и каза на руски език. Стихотворение е песен. Песен. Коя беше първата песен? Я люблю тебя до слез. Даже аз предложението за брак, което направих, го направих на тази песен. Тъкмо, когато тя дойде вече при мен в България да живее, и беше ясно, че трябва да се случат нещата. Бях събрал роднини и с влизането мой приятел диджей пуска песента и аз с микрофона пея на Александър Серов, много красива песен. Я люблю тебя до слез. Обичам те до сълзи. С моя си български акцент и вълнение в гласа. Най-прекрасен акцент. Да, и тя беше с нашия голям котарак, който си взел от Русия. Ай, ти с котарака в ръце. И така, аз и с багаж. Котката мокра цялата, имам предвид тази котка, тази, която държи. Да. И чудо на чудеса, беше много готин. Котката мокра тази беше, която да, мейн-кун, най-голям как ръс. Чек сме сутрин, я кажете за проекта сега, който не видяхме, кога ще има клип, кой е моят продуцент, как се създаде? Музикален продуцент, аз съм много благодарна. От първа започна за въпрос. Тази песен, която казват са душа, изначално казват са силна като вятър. Мама! Ето я. Вика. Мама е там, да. Мама, да. Но сега ни казвам душа, защото тази дума много хубава и звучите на български, на руски, една и съща дума. И тази дума включава и смисъл на тази песен, защото смисъл на тази песен за всяка жена от малката и голяма и възрастна, всяка жена силната, как е нежната, силна като вятър, ярка като слънце. И много силен текст написал Василий Казанцев още когато живела в Москва. И ние сега направили с Диан, диджей Диан Сол, ремикс на тази песен. Надявам се на всички българи. И ние ще чуем на финала, да, нали? Да, харесва тази песен, защото тя много силна и как текст, и как музика, как смисъл. Надявам се за всяка жена в тази песен почувстват себе си много силна, уверена и преодолява всички препятствия. Да, супер. А и душа само те посещам, да, по идея на нейния пиар Цвети Георгиева, защото точно думата душа, както и тя описа, е наистина много силна дума и в същото време на всички, т.е. на български и на руски, дори като се изписва на латиница, е лесна и всъщност много, много така стигаща до, да, до хората, когато наистина пееш от душа и разкриваш въпросната си душа. Бре, ти от стендап сцената как се... до нея. Какво правиш до нея сега? Когато тя е на сцената. Глупости. Как глупости? В смисъл, помагаш ли? Искам да ви...
Ами, винаги съм се опитвал как да... Как се намираш на работа около нея? Това питам. Да, винаги съм се опитвал да, така, да и съдействам. Някой път и преча даже. Но това е защото имам голямото желание нещата да и се получават, защото тя го заслужава, въпреки че не е... Кого е подкрепещ? От този тип жени, които имат онази болна страст към славата, към лайковете, към... Не, но при вас е интересно, защото вие двамата сте много артистични. Тя е певица, ти си артист, на теб също ти трябва подкрепа. Винаги. Даже ти участваше в това. Да обичаш Павло, нали така? Да. Какво правиш сега? Ти също? Ами, в момента знаеш какво правя? В момента чакаме да мине вълната от всичко това, което се случва нали, в пространството с така наречения коронавирус и така нататък. И в момента хора като нас трябва да изчакат. Да, мисълта ми е тя подкрепя ли те в твоята подкрепи? Подкрепяме, разбира се, даже голяма част от моите стендъп комеди сетове са свързани с това, че аз съм... човека, който е единствения в нашата група, няма какво с брак и с неволите в брака. И реално тя е моята муза и това нещо супер много се харесва. Искаме сега твоята муза да я видим и там на сцената, да ни изпълни сега тази песен, а ние да се разделим с зрителите, докато ти отиваш. Стефан, ще ти даде микрофон. Ето той е за теб. А ние с Мария направо какво ще кажем. Тука. Ами утре ще се видим със сигурност. Тук събитията не са забранени. Тук събитията още не са забранени. Хора. Ще бъдем отново 100% будни. Точно в 10:15. Желаем ви успешна, ползотворна, хубава, готвеща, никаква коронна седмица. А сега направо вика. Роза, метель мне.